Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Добре дошли в четвърти епизод на проклятието Блеер. Това изкърцване, бе, братя му! Лади фенера. Къде е? Куршун, тук ли си, момче? Машини! Предния епизод приключихме тук на път за безкорезницата. Що има някакво напрежение? Ние като гледам не мога да се кача. Уууу! Чакай, какви са тия стимове? Чакай малко. Продължаваме по това, нали? Уу, някой ми звъни, бат. Я? Ало? Hey, you okay? You sound out of breath. Супер съм. No, it's nothing. And, everything I... Okay, I know I'm not making any sense right now, but, that's the thing. Може, ти че за първи път. I'm starting to lose it, Jess. See these things and I don't even know if they're real or not. I don't know which is worse. Calm down, Alice, talk to me. Братов, така гора. It's hard to explain. Къщи виждаме. Memories, bad memories. Listen to me, Alice. You've been through a lot, more than anyone I know, but you survived because you're strong. And you will get through this. I know you will. You know, I know you won't turn your back, so I won't ask you again. Just once this is over, call me if you want to ride home. Thanks, Jess. Благодаря ти много, маска. Много си мила, тук ли скачваме? Чакай, едра. Машини, това е! Завъркването продължава. Взимайте гъщуци и се настанявайте удобно, защото се потапяме тук. Шлоп, шлоп. С куршум отиваме при някакво зверското секание. Каква е тази сеч тука, бе? Викаш не случайно, отиваме без корезниците. Тук са изсекли всичко. О, виждам някакво мазно генераторче. Там се подава с някаква червена светлинка. Момче, някаква рибка ли надарахме тук? Ще има ли за до вечера нещо да пек? Ах, какво е това? I hate when people do that. Но ясно, и аз мразя. Машини, не дайте да изхвърляте буклуци, където и да е. Камо ли в гората? This is it. Place we were looking for. Що ми чувствам, че това дърво е съедно някакво маркирано. Но тук ми е много интересно да е какво ще стане. Ето тук трябваше да стигнем с това. А, ами то ние така или иначе не е могло да стигнем. Имало е блокаж. Someone's there. Да? What the fuck? Човек е с красни на главата. Кво правиш ти, бе, маняк? И цено се удрят някакви лодки. Но реално не се удрят лодки. Ще идат ли изроди, брат? Какво става, момче? Имаме някакъв обхват. О, вижте, тук има пак такава ключалка. Само че аз съм най-ключалка, между другото, там помните ли къде бяхме? Така и не отворихме. Не знам какво имало там. Да започнем с вратите, които са отворени, а? Само да не изкочи нещо. О, не е там, нали? В другата къща. Да вземе някакви сатъри, някакви бради, някакви картечници, някакви автомати. И тогава да отидем в другата къща. Да, определено това не е изоставено. Плюс това... Дял ти Рафаел най-вероятно е тука. Не си измил чиниите. А вие измихте ли си чиниите, машини? Помагайте на родителите си. Тези от вас, които са по-малки, разбира се. И си измивайте чиниите. Ще се зарадат много. Тук ми трепери нещо от тока, бати. И ми се зъна на енергото, че съм пала дял. Ооо. Имаме филм да гледам. Червена касетка. Това означава, че мога да манипулираме. Дадим сега коя врата. А, то може би това се... Може би ще ни отвори една врата с сейф. А, не! Другата врата ще ни отвори. Изи. Пак е вариант. Може би тия с ключ... С ключалките, с локарите... Са някакви бонуси или екстра някакви неща. Упс,
вратата отворена. Добре. Искам да фърля един крак тук на нещата. Добре, нямаме май нищо тук, което да вземеме. Поставам, че. Тук също нямаме. Добре, добре, добре. Влизаме към тая къща. Малко ми притеснено, няма да крия, но нахлувам тук. Реално... Какво става, момче? Мирен, мирен, че. Аз се замислям, ние реално от началото на играта до момента май не сме имали някакви оръжия. Тоест не вярвам... Косто! Някаква глава ли е това, брат? Брат! Какво става? Някой кърви отгоре, маняк! Добре. Та, тръгна към, че... Може би няма да се... Локт. Локт? Това като локт ли ти изглежда? На мен не, обаче имаме касета, не телефон, а камера. Камерата, тази врата се отвори. Won't budge. The fuck? Чек, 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 чек. Благодаря. Какво му става? Някакви снимки. А, снимки глупости. Брат, още снимки такива. Кой е това? This again. Блупратим. Барбара! Блупратим, машини се разръпва. А! 3, 3, 2, 4. Това е кода за онова. 100 про. Това ще така, толкова е някаква срамежливост от това. О, и тук има някакви други бележки. I saw it not a witch or a monster, but a man. A man carrying the pelt of a skinned human. He saw me, and now he is coming. Това капките ли са, бабата, да се чуят? Много е притеснително. Или кучето отвънка се разхожда. Нямам представа. 3-3-2-4 ли беше кодчето? Добре, това означава, че може би е могло да отвориме и онова другото място. Къде е кучето? Хил! Какво става, момче? Чакайте да го погалим. Всичко наред ли е, печак? Между другото разбрах, че... разбрах, че играта има няколко края. Което е странно, тъй като... по нека момента не сме имали някакви избори. Чакай са, 1, 2, 3, 4. 3, 3, 2... Значи, може би и другото е можело да се отвори по някакъв начин, но просто не сме намерили нещо. Та, мисълта ми е... Сега отиваме при човек с красата на главата. Евентуално. Тук няма никой, имаме някакъв. Или може би е някакъв скрит тук. Jesus. Hey. Some of those are defense wounds. Multiple cuts. Probably a long blade. The blood's still fresh. It's badly mutilated. Пак има то доктор. Всички са военни, брат. Той е бил на война некъде. Какъв то звук? Някой до мене ли го? What? What? How? Jesus Christ! What the fuck just happened? What the fuck just happened? Jeez. Someone went right into the collarbone. Pulled him in and in his face. Okay, set. Брат, какво става тук? Той е бил в... Тоест... Той го е застрелял и той въпреки това човек е с храсти на главата. Thank you.
го е заклал и след това го е оставил на резачката. Какво да направим с това? Можем да отворим тази врата. А не можем и без това да отворим. Тук нещо трябва ли да взем? Не, не. Много ми е някакво объркано, бе. Аз не знам вече кой кой е, какво ста. Не ми чувствам, че той има някаква травма от войната. Какво правиш с куршум, бе? Тук аз нищо не пипам. You killed Lanny. Where's Peter? What have you done to him? It's not time yet. He awaits. Stop messing with me or what? You kill me. Какво е това, бе, бай? You're far too weak, too scared. Your hands are trembling even now. Ела тука, брат. Ела те почна. Вещицата? Брат, какво става? И то май го бяхме видяли и някъде друге, бе. Между другото машини, тъй като заминаваме за Бургас, тук ще запиша няколко епизодчета, но всичките ще бъдат около 30 минути. За да има какво да гледате, докато ме няма. Ме носи някъде ли то? What are you doing here, private? It was me, sir. What was? Elijah 5. I was the point man, sir. What are you trying to say, soldier? I led those men into the ambush, sir. Те са загинали някакви мъже заради него ли? Six dead, six grieving widows, nine orphaned children, one negligent soldier. He should have been court-martialed. I couldn't stay. Not after that. It wasn't your fault, Ellis. So weak. I was weak like you once. See this knife? Compression. I remember holding it against my wrist, pressing it deeper and deeper, wanting to end it all, to silence the voices. Weak. Pathetic. I should have listened from the start. That's what set me free. You'll understand soon enough. И не мога да разбера защо всеки път се появява това лице. Въобще има това лице. Някаква жена е замесена в цялата работа. Може би това е това лицето на вещицата, ама не. Какво това? Ама не вярвам. А кучето тук е? Gone. А ние сме пак тук ли? Чувам. He dragged me out here and just left. Това няма никаква логика. А, радиостанция. What do you want? Search the campsite. Something's waiting there for you. Next sneak. I have a bad feeling about Patrick. Какво е момче? Тук има още нещо, като че не.
Това винаги го има. О, камерата! Има ли какво да гледаме в тази камера? Инчуш, всичко това се случва в съзнанието на нашия герой. Аз не мога, не знам. Инчуш, че той е преживял някаква тази жестока травма, като е бил военен. И нещо му е станало ли какво? Не знам. Много интересно. Listen, Alice. This is nothing personal, really. I'd kill you right then and there, I swear. But she wants you. She didn't say anything about the boy. So look, here's the boy. Here's the knife. Here's what I want you to do. Go to the tree. You know which one. Gather a few of those white branches. Simple, right? Now let me sweeten the deal. Do as I say. I'll lead you right to my little corner of the woods, so we can chat, man to man. Oh, shit. Fucking bastard. Oh. Wait, what the hell is this? Това някакви следили са? Добре. Това ли ще ни отведе до това дърво? Много готино. На къде сме? Нещо не е окей, Ралста. Talking about. Keep your eyes on the camera. You'll see soon enough. And keep the mud close, or it'll wake him up. Four? Бати, ще каква мъгла стана? Къде е кучето? Ела тук, момче. Stay close, bullet. Кой ще се буди, бе? Бати, какво ни чака тук в тази мъгла, бе? Тука да не спи баба ти Елена! Падаме ли? Добре, аз дори не натисна нищо. Stick together, bullet. I don't want to lose you in this fog. Тук, тук. Here, boy. Брат, много ми е притеснен. Your help? Oh, don't be like that. Look around. I left you a sign. What? Football! Sign. Look for it. Go where it leads. Oh my god. На сами трябва да отиде. Какво е това, бе? Това действително е някакъв знак. What the hell? Момче. Момче, има някакъв изрок ли? Give me a point. Мале, машини, настръкнал съм свински. Уши, там има някакъв изрод. Стой тук, момче. Стой тук, преди да са ни изяли някакви свинкстери. Нямам представа дали трябва да ми има тук, но снимавай, момче. Мирен, мирен, мирен. Може би насам? Мали, ще ги кога тази свинщина, бе, бати, не съм много е напрегнат, бе. Матър, бати. О, не. А! Това е страх от това. Не ми кажа, по-скоро кучето го е страх и аз ги таковам. И аз ги унищожавам. Хипа! Ще ми стана много тихо. Вземете гащи.
shit. Мирен, момче, мирен. Мирен, че има изроди навсякъде. Ние дори не ги виждаме. Come here, boy. Just a little more. What's the problem, Ellis? Just go. Добре, бе, вървяме, вървяме, мане. Slightly to the left. Yeah, just like that. Тука ми се видя нещо. What are you waiting for? Go. You're doing good, Ellis. Almost there. Опа. Slightly to the right. What the hell is wrong with this forest? What if it's not the forest, Ellis? Maybe it's all in your head. I seem just to distill. Hey, whatever makes you feel better. Turn left, Ellis. Left? Turn left, Ellis. Turn left, Ellis. Brad Mokpah! Do you really want to mess with me, Ellis? Don't you remember what's sitting here? The kid. Why don't you remind him? Не, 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 стига, стига. Остави детето, бе, маляк. Тук виждам нещо бяло в далечината. Ой, какво бе, бати? Не знам, но тук, тук отивам. Какви са тия схеми? Тук ли е някъде дървото? Чувам нещо. Нещо ми ръмжи. А това е дървото, маляк. Нали няма изроди тук? О, сейвам, сейвам, сейвам. Брат. Добре, какво са? Не знам какво правиш. А, добре, чупиш. Защото че не хватине от това дърво, бе, маняк. Hey, psycho, what the hell is this? This thing bleeds. Don't be silly, freaks don't bleed. Now look around. Do you see it? What? The trail. А, да, виждам. I think so. Follow it. Oh my god. Oh my god, machine. Сега ще почнат сигурно да се виждат свинарници. Бате, много е напрегнат с тази мъгла, бе, какво става? Не искам да чувам никакви звуци. Ела тук, момче. Ела те погаля, ела. Ела да го погаля. Къпо е. Трябва да се погаля на най-доброто приятелче. Ще използваме камерата. Млъквай. Чакайте, че за момент ми се стори, че има някой тук. Какво става, бе? Did it miss? Oh, what's wrong, Ellis? Your mind playing tricks on you again. Не, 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 stop fooling around and follow the trail. You're being careless, Ellis. Изчезе, бе, трепериш пръц. Защо притичват някакви хора пред мене, бе, маняк? Come here, boy. Стой тук, момче, стой тук, че не знам какво става. Някакъв пулс изведнъж почна да чувам.
По-далеч, по-далеч. Моля да потичам малко. Къде, къде, къде? Там ли зли? Спокойно, момче. При мен. Тук нещо, до нещо се приближава. Брат. Постар! Това са пак някакви арабски знаци. Спокойно, момче. Къде си изоли? Или ги няма? Добре. Мирен, мирен. Спокойно стане изведнъж. Tracks end here. Да. На къде сме? Момче? Къвто огън? Go on, buddy. I'm counting on you. Къде отиде кучето? То отиде нека надалеч от пожарната. Къде отиде? Сигурно ли ще сме натам? Аз мисля, че сме натука някъде към пожара, бъде. Чакай ли? Малко ме притеснява тука нещата. Come here, boy. Добре, ще изчакаме куршум да ни каже. Давай се. Окей, сик! Само се притеснявам да не... Да не става някакво свинщо. Уууу. Found the stag. It's dead. You don't say. That's probably because I killed it. Now take its skin. Кожата? What? The skin. Peel it off. Take it. Would you rather I take some off the boy? Oh my god. What now? What? The symbol. I want you to make one. You have the twigs. You have the skin. All that is left is to use them. So hurry up. Fine. Have it your way. Fucking nutcase. А ние като го направим това да не би на нещо да повикаме вещицата ли? Какво да се стане? Всеки случай мъглата се оправи. Only scent he'll get is my own. Just do it. Bullet, buddy. Wait. You're not afraid of it? Did you really think slapping some twigs together would be enough? It's
not ready yet. Ти виждаме кучето бяло. Готиното е, че всичко се оправи. Че няма мъглата вече. Че тази мъгла беше пократителна. Какво става, момче? На къде сме? На там. Давай. Go on, boy. Check it out. What's that? Bullet, where are you? Ева тук, момче. Ева, момче. Всичко наред ли е? Чек. Стой, миличко. Какво става? Добре ли си? Добре ли си, момче? It's alright, buddy. It's alright. I'm sorry I need to do that. Чехте да му дадем такова. Няма само едно останало. Ще му го дадем. You want some, boy? Така. Сега, на къде отивам? Tell me, Ellis. How does it feel to rely on someone who killed your friend? Who do you despise more? Keep talking. Before this is over, I'll make you pay for what you did. I hate myself. I despised how weak I was. Well, I tried to fight it. I kicked, scratched, and bit, but it's all useless. Don't move. What? Again? Just stand still, Ellis. Crouch. Това ще не ми ще извинете. Solution was to just give up? What? I moved beyond what I once was. Добре, машини. Мисля да сложа край на епизода тук. Аз продължавам с още епизодчета, но както ви казах, изчезвам утре към Бургас, така че ще запиша няколко на куп. Надявам се, че сте си скефили. Тая мъгла беше скандална. Радвам се, че вече свърши тя, но нямам представа то къде ни води, какво ще иска да направим, какво ще се случи, коя е вещицата, това всичкото в главата ли ни се случва или наистина се случва, ще разберем най-вероятно в следващите епизоди на Проклятието Блеер. Ако сте си скефили, плеснете лайка, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало, и се видим скоро в четвъртия епизод на Проклятието Блеер. Или по-скоро петия епизод на Проклятието Блеер. Чао-чао от мен, машини. Всичко най-хубаво.